На 18 годишна възраст тя заминава да следва във Франция и отнася със себе си погледа на едно подрастващо момиче върху падането на комунизма. Романът «Космонавтите само минават» веднага е забелязан от критиката и получава наградата Андре Дюброй за най-добър първи роман, написан на френски език. Аз живея между два езика, поне. Има някаква смесица между българския начин на изразяване и френския език и това много ни харесва, защото прави писането на френски особено оригинално.